Хисаря е един от най-старите балнеоложки курорти в България, известен още от римското време със своите минерални извори. Римските терми, които се виждат тук, са част от античен важен център в Римската империя. Смята се, че са изградени през 3-4 век и са служили като обществени бани, място за хигиена. Роман Терме Хисаря впечатляват с мащаба си. Включвали са различни зали, с различна температура, отоплителна система и добре запазени архитектурни елементи. Днес това е една от най-добре запазените археологически съоръжения от римската епоха в България и популярната туристическа забележителност. Наслаждавайте се на всичко това. България е изключителна страна. Имаме толкова красиви забележителности.